Момент. И здравейте хора, аз съм Брайан и с мене Иван 009 и снимаме League of Legends. Да. Бразил? Също стои, снимам, аз не снимам, няма смисъл да снимам. Да, само аз снимам, защото съм бърз пича. Дом бе хвалил. Той ще играе Z Jungle. Що Не не? е този миньон. Това малкия миньон да го опитам топа. Няма ми буташ малкия, си двата са за мен, биш ми големия, най-моят след има оставаш. Айде ще ти пуснем 100 века в секунда и ще умреш. Айде, Ясуо, луден писи. Ясуо, луден писи. И миньоните вече са спамнати, аз съм тука. Спамнати бе. Чакай, не е първата, е сял 30-та минута. Гъджа Ясуо, оле, Ясуо, луден писи. ще му понабия малко демидж с кюто и... Пускаш му окей си готов. Идваме къде, даже охрасти ще му го пусна. Той би трябва да се спомни след 20 секунди, what the fuck? Те тук те ще ми пуснат топа, бе. Те нямат джунгъл, те че аз съм... Пърква, води. Зле. Чакаш, аз почвам първи той да купя, чули? Да не ти би на ти го ще бъде? No, дай бой! Пусни ме едно кю. Добре, бягай. Охо, аз съм срещу катата. И то са. А не, срещу Джака и катата. О, не мога да се дигам А5-то. Охо, така ли? Така ли казвам Джак? Ще се правим на лоши. Той брат, 100% трябваше да почваш. Да, малко ганг, ако ми дадеш. За ганка. Абан, къщи ти е, приятел? Моля се, не дей, бе. Ясуо е. Да. Не. Аз съм малък. Ясуо, се едно лет. Ще дигна малко левел. Да мога дигам АП. Его Ясуо да пробва механиките. Аз не се различавам от миньоните, тъй че... Бях на ти наши Ясуо, до сега съм пукал зеда, ама Ясуото има смертно. Ава, какво правиш това? Сега ще питаш какво правя представа. Айде, Оделе, давай. Добре, ни да дано... Кой да си? Стани го, Дидо, стани го. Еш такова. Ма гледай, ако скочи тогава с нещо. Не е смисъл с да го стъмваш. И да му пускаш кюта. Тя пускай му кюта от време на време и спами го и тъй. Идея стана да стичкат някакво дърво. Сега се реколна и ще ганкна. Хубаво. Пускай го, спами го с кюто. Дидо, спами го с кюто. Пускай го там. Там. Пускай го там, да. Ето че там. Не смисъл спи. Той. Видя ли? Той. Бикни, няма смисъл, ще сгъни. И да ти дам. Понеже този герой нещо не го знам как се играе. Много добре. Аз го бях научил, де. Ладе, това какво си не? Аз го бях научил, обаче... Оле, като не играеш много... Той ти взема кила, чули? Пускай му Браво, бягай. Пускай кюто на миньоните, брат, стаквай сега пето. Не мога, кюто ми вече е друго. Какво е? Друго, де ти стрелва едно такова. Да, ето да изстакваш. То преди беше друго, аз отдавна не съм го играл то. Ето, тъй се стаква, с кюто като си последи. Ма то преди не беше такова. Оле, Ясуо е уне. Абе, стопка са фарма, бич. Пълна се стопка са фарма. Ако можеш. Може ли? Can't farm. Като ми би демица. Така би демица. Роя уне.
О, взе да си фарми, взе да 5 лева, Ясулто четвърти. Браво, Ясул, фарм. Не, няма кефа на Ясулто, сори. О, да 6. Аз съм по-голям лева от тия. Че пак фарми, иди да не скаш, сега може да рековниш. Рековай сега пакува, чули? Ще си да дам... Пето се дига много бавно. Но преди по-лесно ми беше да игра, то сама... Сега са пето новото ма 5 деца дигам. Ако искаш помощ за нещо, викай. Оп, не, аз се правим сол. Вот став. Чакай, бе. Ще ми трябва още малко там. Но също мога ти дам. Ма не сега. Слушай, много сме, те че... Тази игра да не е дефит, за да мога да кача. Защото там е... Ако е султо. Мам, поне снимани някъде към 10 игри хора, ама... Все си са дефити. Сори. Упс. Едната си игра да не е дефит, да мога да керя. Да имам те... Охо, приятел, сгрешил си къде си влязал. Провалих си кюто. Мод. Дигам апето. Кюто ми би демидж, бе, брат. Ава, ко правиш, ма? Само си. Его, взе да даде имидж. Можеш да дойдеш малко да ми дадеш? Лоза. Фарм. Гуд. Сега ще дойде, не са лукови пак ти. Не са лукови, а просто... Джакса, ида при тебе. Да убия Джакса, няма, ида при тебе ти дам. Пригледай да го стъгнеш. Ида. Къде си? Чакай, бе. Стан, бой. Стани Джакс. Олеле! Едно кил? Олеле, ай беги, бе. Упс. Оле, ти само бягат, бе. Да, ти бяга. Чакай, ще го наточа, чакай. Давай, вземи. Олеле! Не джампа. Ваш. Бягай, бидам. Всяко не скочат, да гледа да направим. Няма не скочат. Гледа го стъниш, то си имаш ли стън? О, гледа го утниш сега, чули? Утни как... Бой, утня! Браво, ети долу. Къснах ли, че го или не съм? Не, бе, брато, ти си твой кила, съм чакал, не трябва да си. I'm jungle. О, бягай, взе да не имаш толкова. Бягай, взе да иди. Прекална малко кръв. Браво, шеф! Добре, тази гра започва добре. Убирай фарм, ако искаш да имаш. Thank you very much. No problems. Тези шапка ще започва. О, Ясул, да къса дабъл, бе. Ако искаш да дойдеш... Аз ще пушна малко тавара. Пушвай, аз си седвам. Да, не съм го цъкал, то са явно ми... какво са, бе? Да, не съм го цъкал, то ама явно... Добре ми играе за сега. Щом го цъкам така. Ката да го ми е не, ха-ха-ха. Упс. Олеле. Стоя, моля. Браво. Зелия? Браво на мен. Що толкова зарти да ми бидеш? Олеле, брат, бахче катата, не. Даже ми дай да си взема вече айтема. Че е паркилката. Няма да скоча, няма да тръгна, защото видях, ако и вие видяхте, че този зет като е някъде. Не е така. Аз ти имам да ганкна на този зет. На Ясулто, бе. Ясулто да прото. Пробил за Ясул, още съвтик няма. Ще ми бил да брат да му. Фак. О, бой, стани го. Кю, давай там, пускай му. И давай. Но бавно са такова, ти е... Кажи, бързо го пускаш, тогава ще стане. Това си да.
Ай, бой! Бой, Дидо! Упс, help me! Оле! Браво, давай, надо ты. Оле, Дидо, избягах на 20 кръв. Оле, его не. Ай, ганг, топ. Дидо, тази седи при мен, бе. Видях я, ама тя избяга. Стани, ако има шанс. Него е Ясуото ни 2-0 иска ганг. Какъв ганг е Ясуо? Си 2-0. Олеле, както брат 0-2 ще ги скача. Дидо, стан! Бързо! Бързо стания, бе, Дидо, пускай стана. Дай от нея, пускай кил всичко лут. Дай, Дидо, ти са. Можеш. Дай си! Браво! Добре, аз рък... Мерси, брат. 2-0, по-хубав стат е отколкото обикновено. Дидо, видя ли как я убих? Само пуснах и дабл или? Браво. Да, ще рекална. Виж проката го не. Бонит for Dunks. Това е, Дидо, си колкото е 2-0, тъй ли? Да, 2-0-2. Радваш ли са? Но... Човек, ти сигурно ми дай добрата игра с 100. Добре, ще ти ганквам, нали? Да, ако не беше ти, то нямаш да има О, никакъв Дрейк, ганк. момчета. Ай, ми help me, Дрейк. Опс. Да дойде ти хелпа за Дрейка или да пушвам? Пушвай на топа, няма смисъл. Чакам. Трябва да тесна от бота да ти... Ай, бе, брат, 7 милиона съм и нямам Дрейк, бе. Аха, Ясуто идва да ти хелпа. Ай, бе, този гъс не може да ми хелп, брат. Носица. Да, толкова брат, тя хубаво да се скри там. Аз си го направя с убийство. Така на кола сам. Демидж. Пак да демидж. Бе, той култи ми не е пушната, бе. Игра соло ду. Тоест, Ай, Дрейк. Фак, добре, че не успя да се. Аз Дрейк. Добре, ако ти скочиш тази гледа да я стънеш, след ти пускаш там W, Q и по-нататък. Разбрали ли? Да, той сега има ми... А гледай да парим също и с там, с W-то си. Не е се станало, но и дето пускал, но и бамбит прави. Дето... Да, точно, разбрам. И с него. Пускай го на милионите сега. Разбрах. Ма те на които са на малко сега. Гледай си правиш стакове също. Сега стани Джакса, пускай му кита, спами го, смисъл и те спами го, не спирай. Все едно, че си ти. Спами го, стани го, пускай там, ето там, ето за стана. Бягай сега, бягай, кю, нещо такова. Бягай, не дей. Виждам. Оле, ти проката. Готов, идвай, лайв, да ти дам кил. Ма ти смайтна ли ако си ли мислиш? Упш. Не, брат, не успях. Бах, че са. Късери Ясу, анда тала, сутвам, брат, оня. Ясу, да къса килс, брат. Аз ти имам заред, брат. Пак гледай да ги стъпваш, да им пускаш кюдаве и да ги таковаш. Добре, брат. Бай. Тяжката е да се уарна. Ще малко. Ти ако имат АФК, две АФК-та направо... Аз си да им. Много лесно. Не. Ма няма много такова да прави. Нищо плаша. Упс. Фако е. Ае! Зазеда 4-2, бе, момчета. Да пробвам. До Джакса си добър хора, момчета. Не, бе! Оле, този да мощна, бе. Пускай е, там. Кю. Пускай всичко е. Браво, ние взе. О, иш!
Май! Ти гледай, пушиш малко в тавъра, бе. Но как да пушвам, човек? Те са... Ама гледай ти да ги стъмваш и те да ги стъмваш, да им пускаш там дабъл и кю да ги спамиш. Добре. Умрях, ама умрях за кил. Не за килъче. Айде, уне, айде. Оле, а то... Ако бях се измъкнал, нямаше да взема кил, ама нямаше да умра тейче. Нищо. Все пак съм 3-1. Ще е по-хубаво, отколкото да си 2-0. Той същото да е. Упс. Айва, джампни, бе. Айва, джампни. Газелимича. Газелимича. Не, тази игра сигурно няма да е... О, ги си. Не, аз не виждам как ще е тази игра дев. Ти имаш? 23-0. Зап. О, съм съседа и съм готов. Ого, пушваш ми топа? Майке, че грозно просто. Ако взема соло ката направо... Аз преди малко взех соло, да. О, то сме взел, браво, механик. О, фак, я сгреших. Андартава. Пауър. Пауър гъджа. Не, бе, не. О, АП, Но тънда. Пауър? Трябваше да си поставя АП мастери. Тънилсо. Тя съм мастери. Механик Андартава ми прави, бе, хора. Това се рекол. Те имат афака. Взедай 5-2, не е фирно достатъчно. Имат афака, жаха им май афака. Ще нощ, ще дам 2-3 кила да взедам. Не дела е. За какво тролиш? Няма брат, му дам кила, то сертарно ми би подкова, брат, аз съм за колко. Па такова ми видите имиджа, брат, то не лута. Так пропаш. Ама ще фармя малко, бе. Али 11 лева, брат. Я сулко ни профармил, не? Хайде, да се не трябва се, да. Ама то го правя лесно. Ясо имаме с фарм тук. Олеле, Димич! Дом да хора. Аз ще фармя малко тук. Охо-хо-хо! Толкова. О, спопадна. Упс. Ево не. Упс. Топстек. Махнал кито. Стън. Глупа работа. Той е супер какво прави? Ево не, бе. Шаганки. Глупа. Айва, взели, ама отива. Той там. Упс. Не мога да вземи жаха. Аз то сме за Бах ти лакомията. Са няма го вземи. Майко, няма го вземи. Штакни торнадо е го пак. Чако не го вземи напред. Взе го. Умен. Той е много умен. Сега се сечих си да ми ти хелпите за топа. Когато станах 3-2. Ого, взели му плашен, бе. Да, го нартава. Трябва някак да е рефит. Ого, да. Де да им бяга на боса да вземи кил, бе. Ого. Олеле! Ута, еле! Пуш, кучко. Ала, взели Йор Про. Да, точно е, те се оцелва такова. Аз ще взема един ред, то ще помогне малко. О, я сола стрелява момче и отец. Тема да се стаквам апето, брат. Упс. И малко къс. Ала, упса. Оле, 2 в 1.
Къса Ермана. Не, Абе, такива си скам, беше нейн. 2 в 1. Аз ще то хонор. Дига, иди към тебе, за да май. Аз ще фармя това, какво му пречи на мене. Бягай, иди към тебе. Бягай нагоре. Да, разбрах. Искам да го привлечеш към мене, тук, защото сме обягали. Къде? Къде си? Е, тук на мида. Ела на мида. Ще дам това. Я вземеш един булба. Я ела, Дидо. А не, бой. Стани, Дидо, стан. Браво е. Давай, бой, чакай да наточа малко. О, сори, къснах тя, сори. Нищо. Упс. Не, ще не бягай. Защо ми лаги ти, бе? What the fuck? То ми лагна. Nice lag. Не? Nice lag, what the fuck? Да, What nice lag. things? Nice lag. То можеш да лаги и повече, нали? Сигурно не е механик. Гледай, какво FPS имам? 7 FPS. Да, бе, брат. 5, 6. Че умря ли, че, бе? Не, аз съм жив, аз съм 7-2, брат, аз кера тима. Добре, че имам 7 саппорта, иначе... Асиста. Не саппорт. Ай, бе, Асус, статик, shift 13 левел. Плаших се. Точно на кери. Гледай си, Вира го размаза, брат. Ай, аз камо едната изкеря, бе. Оле-ле! Няма минимус, господи, бе. Ора. Малфан. Тъс ти взе дрига. Не ме бърка, вярвам, да го взехме. Ако искаш, ако стигнем 18 левел, мога отидем за барон. Да. Окей. Мен не ме бърка. Сега ти пак само кажи малко. И да умра. Няма милиони, бе. Мога коментирате отдолу дали... Луди умерено! Опа, кюто. Z. Малко, литам. Олеле! Ел не. Айва са бие, бе, виж 14 лева, аз съм 11, бах, че страхливеца взе, брат. Айва, взе! То трябва трипъл да направиш, ама. Опс. Ой, 2 в 1! Плаших се, бе. Охо, 3 в 1, плаших се. Добре, исках да ги видя на картата и затова... Как ти знае, ма бъркат от 23-та минута, никакъв не си 23-та минута. Ево не плаша! Ай, виж си мой. О, не си мой още, бе. Това. Добре. Иди. Упс. Така, мапе. 201 мапе. За 23 минута в малко. Защо ми се пречи? Малко пи. Аби ти му той, как се му. О, малко дълго. Амаро сансанято на бутушки. Ай, бой, то са утелне! Браво, оле, да проплаш. 12 лева, о май гад. Аз чуем си да. Не, по-добре да дойде някой, защото това да е с... Аз си да тъмън взем. А не, аз ще иди. Стани и пускай кю там от всичко. Абе, ти да не бягаш, ще сгъниш с 12 лева. Стан, пускай си стана. Бой, пускай кю, да, бой, бягай сега, бягай назад.
как мазия, защо не използваш шибаните полушанки? Брат, ти трябваше... Аз ти казах да стъни, да я пуснеш кюдабъл и да бягаш, брат. Дали я стъннах, докато беше в храста. Ти кюдабъл да беше пуснал, да беше лутам нещо, такова ще виждаш. Ами пушвайте ми Лена, ако може малко де. Той е достатъчно пушнат, ти трябва да пушни ми да ся. Да, видях, сори. Аз без това аз ти го пуснах малко вече. Упс! Айде ще пучваме малко ми да... Аз се пинах вече. Но аз не мога да се пинах. Колко имаш ти? И 2 на B9, стига 100, ти долу. 9. Дай, идвам, аз той правя. Ама взех шапка за повече АП и 324 АП. Аз настигам зедо, бе. Съм попиднат от него вече. Ого, зед дабъл кил. Ого, супер, бе. Как не мога ти го бити, бе? Къде си, бе? Така, бе. Тук видях някой да взема такова. Изи. Валя 4 евро плюс 4 евро. 8 евро. Брато, първи клас заради това. Около 4 евро, 2 пъти плюс 4 евро. Да дойде да ти помогна малко. И бе, веднага. Бягай, иди да, бягай. Готиво ми е. Не, бах ти прозира, бе. Да, ще да му оставиш да се стакна шибания. Сигурно това пе. Абе, Да. колко обичаш. Ама ни дали е пъдеса, бе, но. Няма смисъл рекол, което гледам. Обаждането. Демидж е, демидж. Пък да демидж. Нидата пък за кора. Да ги поднаме. О, в такъв случай. Аз ще се спрели да ми късва малко фарма. Той е 14 или 8, 12. Малко тъй. Благородство към мене. Сори. Дрейк, ти хора Дрейк. Знаеш кой е Дрейк? Няма смисъл, те ще го направят. Ева така. И дойде, добре. Дай за тебе. Бягай. Бягай вече. Бах ти, толкова ще... Трима, бе. Те се умира заради мене. Оле-ле! Само ти ли си жив от тима, бе? Бягай, бе! Оле-ле! Бягай най-добре. Лут ли се, бе? Така съм да кил. Ау, какво? Не знам да взема. Какво брате? Ще дефя ли, не ме бърка. Какво трябва да взема? Не би ще взема. Да, петък. Давай, някакво, аз съм най-малкият левел. Покилам бас малкия фарм. 20 минута от така. Не, въпрос.
Аз тям с ясуто малко да таковаме малко това. Ще го късни, ако не успееш. Не се вземеш. Не знам, Ай, кой е един ми дава? Ооо, късе фам. Тук е тима, брат. Ай, малко да пуснем. Help me, бе, какво правите, бе? Да, ние сме далечни. Тези ми дава. За кой? Ни даля да ти ни вбаваме. О, дай, бе, ми. I can help her. Ама шпи, бро. Ала, зеле, изградима. Късер, мадафака. Късер, мадафака. Чакаш малко, апе. Да, аз да ни ви играт като е сапорт. Не знам, питай. Оле, ката да плаш. О, тия разкача много ги мразят, когато обърза. И чете чата просто. Не цензурно е. Ако разбирате руски, бе. Но стигнем към. Като този... Ихи, баши. Лоха. Да, как говори това малкият мама не е. Кой, бе? Моя. Ема съм. Някой убили те тебе? Да, Ого, недалеко има да е хелпна. Аз рекавам. И пак взех сапорт! асист. Да, асист. Но се не рече, тут тази като... Кемпа. Той Иван, ако не беше Иван, аз като трябва мъртва. Съм мъртва. Добре, сега... Your team, my team. I go farm. Ооо! Вижте го този дръбосък как тича. Damn, нига. Ма, Пе, добре е за сега, Пе, нали? Някой звъни. Да. Добре си каза, кой е лева, да. Не знам, 13 лева съм пък като 30 минута. Ние сега ще бием. Без нито един барон. Това да се представя. Ти не барон, не сме се. Не сме ходили още. Нито те, май те не са ходили барон. Мюдата. Дрейник ли чакаш? Не, отивам да взема и той. Ай, колко свети взе, да, бе? Браво, О, соро, брат, сори. не бърка, бе. Ама аз съм 4-5 тече. Не, бе, аз казах, не ме бърка, бе. Да, да не тъчу. Аз съм 11-3, не ме бърка. Аз съм 11-3. Так прости съм джангъл, тъйч. Ако тихно не ми късай това. Опа, сори. Ево не! Упс. Стан, Дина, стан ги! Как ти е? Взех, бе. Бей го. Дай на пушенка. Това подпушен. Той първо съм победал с колко много време. Аз съм трябва да сменя героите просто. Аз разпълвам. Ти трябва да играеш с мене. Ами колко игри съм играл с тея, брат? Всяка игра. Мога. През повечето игри само падаме. Тролове. И то ти. Аз ли, бе? Ам кой друг?
Мастера, брат, нямаме шансове, нали? Тъй, че ай по-леко, не ми получай толкова. Ба, АП е доста. Ама дето ми е 100. Къде? Ама няма бития с това. Ба, да херто ни е. Ай, Борон. Защо не сме ги пуснали до... Мога да ги пуснем по-бързо. Nexus кули. Тапи! Оле! Ай, по-полек. Бах, я не казвам. Баш, как са хили този човек? Ну, маки. Бягай, Дидо, бягай! Оле! Бягай назад! Напред. Браво, Дидо! Ооо! Фък да ти измъкване. Помощ! Помощ! Бягай за живота си! Оле, да къса, бе! Thank you. Браво да мене! За първи път да си изиграя ролята. Като бас мега тигъра. За ако ще не постваш ми това? А децето, че късна, брат, аз си бия целият ден, че нас къса. Както на Зена. О, гори сега деце соло, бе. Късаш ми. Кому късаш? Пронфер? Кой праща за това? Това е Барон. Ооо, 100 лак по лъсу. Виждате ми това. Да ви кажа колко е от... Ай, Зена. Оле-ле! Ясуло, бе. Ясуло. Да, профлак. Дей да вържи Барон, няма никой. Знам, разбрах. Чакай, вземам Блатистър. Тогава върви Барон. Майка ти шейба тъп лак. Пък аз ще чакам да кача 16 лева. Поне. Още ли не си, бе? Не съм, аз съм 65 фарм, по принцип. Ти не ми ли стига? Вече да ходим. Давайте, бе. Много, смайки. Айде, смайк майко. Дали как се къса Барон, Дидо? Той си твой, де. Тая, да чум. Ай сега да вземем... Тази аж... Ти се взе сама. И качих 15 лева всъщност. Аз съм увеличил 17, как са 15. Аз съм бобче, кътка. Стоп е това. Да. Майко, човек, спира да ми. Те, он е бил. О, Дрейка е. Чете Дрейка. Това ще бъде от края на клипа, ако се не сега нещо не стане. Да, това беше края на клипа, за вторая с мене беше Иван. Този клип ще бъде качен със сигурност. И до скоро. Видя ли как та кера, бе?